Скъпи приятели, здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща. Радостин Георгиев се интересува от темата Уилямс и от всяка една гледна точка е изненадващо представянето на отбора според него. От финансова гледна точка и от това, което се случва с развитието на колата за 2019 година. В същото време Фредерик Васьор успя да ангажира Кими Райконен за следващите две години. Естествено, името на Кими може да привлече потенциални спонсори, избъркали пък той с привличането на един толкова вече опитен пилот, но към края на кариерата си. Темата Уилямс е много дълга, много интересна. Мисля, че сме коментирали в предишни отговори на ваши въпроси. Онова, което можем да добавим е, че в крайна сметка екипа реши да ангажира един не толкова носещ приходи пилот, като Джордж Ръсел, а пилот, който доказа своя талант в Формула 2. И си мисля, че от тук започват някои промени, които вече ще бъдат направени в цялата организация на екипа. Предвид факта, че той практически се ръководи от Пади Лоу, но Пади Лоу влиза в управлението на отбора, в неговата структура, сравнително в така една недалечна предистория. Реално ефектът от неговата работа ще започне да се проявява до година и си мисля, че след тези две години на много тежки трансформации, които отбора преживя и по отношение на организацията си, и по отношение на самата техника, защото аз мисля, че неведнъж сме говорили за това по време на самите състезания. Философията за конструиране на автомобила на Пади Лоу е много различна от онази на неговите предшественици. И сега постепенно, според мен и с Джордж Ръсел, нещата ще започнат да си идват на място. Да, във финансов план отбора загуби доста средства в последните години, но в крайна сметка е и сравнително стабилен. Ще загуби и Мартини през следващата година, но си мисля, че Уилямс е такава структура, която винаги намира верния път и вероятно при едно по-добро избиране на примерно аеродинамичния пакет за следващата година, който ще бъде много различен, но както казва и Тото Волф, ще даде някои много интересни възможности за конструкторски решения, които да постигнат един страхотен резултат. И примерно той лично се притеснява от това, което Адриан Ньюи ще изобрети за Red Bull, макар и с задвижещи системи Honda. Той смята, че те биха могли да направят страхотна крачка напред. Така както и Уилямс, впрочем. Уилямс в епохата на двойните дифузиори се ориентираха по един великолепен начин. Да, не постигнаха резултат, но тогава и с задвижеща система на Toyota и така нататък имаше много други фактори. Тъй, че мисля си, спокойно можем да кажем, че Уилямс със сигурност ще бъде по-силен отбор, отколкото е през тази година. Това просто е вече, според мен, в някаква степен предопределено. Що се отнася до Заубер, да, Фредерик Васьор направи страхотна работа през тази година. В чисто технически план отбора се промени драматично. А идването на Кими Райконен, според мен, само може да допринесе още за успеха. Кими има огромен опит, все още много бърз, независимо от възрастта. В крайна сметка си мисля, че те действително ще направят много голяма крачка напред и Антонио Джовинаци, който пък ще е до Кими, също ще се чувства в една много по-комфортна среда от тези две състезания, в които трябваше да замени Паскал Верлайн при огромен натиск, кола, която не е карал, която не познава. Тъй, че да, ангажирането на Кими беше добър ход от страна на екипа на Заубер, но Кими нямаше да проработи в Уилямс. Ако, примерно, нали, самия въпрос е, не беше ли по-добре именно Уилямс да го ангажира. Уилямс гледа малко по-напред в бъдещето. Те са много активни във всички преговори, които се водят. Клер Уилямс по отношение на това как ще се променя Формула 1. И си мисля, че избора, който направиха, реално беше по-добър. Защото Джордж Ръсъл демонстрира наистина невероятен талант. Реално все още, нали, всичко не е съвсем ясно, но се представи по-силно от Ландо Норрис в огромната част от състезанията, директно го изпреварваше на пистата и си мисля, че той е един прекрасен избор. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.